Балканско веселие. Празник на музиката, месето и питието. Град Сандански, алея на дипломата. Всяка вечер със специалното участие на български и балкански звезди. 6 юли Алисия Ива Давидова, трио Карамел. 7 юли Весна Змянац, Сърбия. Гуна Иванова, Ашли. 8 юли Андреас Стамос, Гърция. Румяна Попова. Победителите в BG Music Festival Ева и Клавдия. 9 юли Азис. Ива и Велислава Костадинови, Ванеса. През целия ден до късно вечерта ви очакват много игри и забавления, отлични кулинарни зони и увеселителни атракции. 6, 7, 8 и 9 юли, град Сандански. Балканско веселие. Елате да се забавляваме заедно. Вход свободен!